Здравейте, мили приятели от Зодия Телец. Вече сме в лятото, месец юли. Какви са енергиите на месец юли, какво ви предстои? Сега ще видим какво предстои, какво казват архангелите. Ще имате ясно знание за нещата. Има някаква информация, която идва до вас, която ви е много полезна, така че използвайте тази информация, за да изясните ситуацията. Тоест, също така ви предупреждава, че каквито идеи нови да ви дойдат в главата, то бъдете осторожни, защото може би от някаква ваша идея да излезе, от някакъв храст да излезе заек и той ще бъде доста... Т.е. идеите ще са доста полезни за вашето бъдеще. Идеите, които ви идват през месец юли. Бъди така също така осторожен с вашите емоции, това, което изпитваш, защото трябва да разбереш себе си преди да разбереш другите. Това е Задкиел. И екселентна идея. Някаква идея ще ви дойде през месец юли, която наистина, ако осъществите, ще много големи благослови и много големи преимущества ще имате през този, не само през този месец, а за в бъдеще. Ще видим здравето, какво е на Телеца през месец юли, здравето на Телеца. Вижте, тук нещата стават бързо, така че каквото и да става с вас, то да знаете, че ще премине бързо. Ако е някакъв грип, то той ще отмине бързо. Каквото и да дойде, каквито и проблеми да имате със здравето, то те ще минат, просто бързо ще преминат. Тук е Водолея, може би, тъй като това е Марс в Водолея, внимавайте с крака, глезени, внимавайте да не толкова бързане, да не направите някаква злополука. Най-вече краката, глезените и тендоните, сухожилията. Така, има опасност да се нараните. 7 на жезлите показва, че вие ще бъдете достатъчно издръжлив, за да... Тоест, вашата имунна система е доста силна през лятото. Възползвайте се от това и направете някакъв режим или нещо, който, ако желаете, естествено, ще ви се отрази доста добре, защото бързо като че ли метаболизма ви ще бъде ускорен. За хора, които са вече във възраст и метаболизма е по-бавен, то възползвайте се от този месец, защото всичко ще върви бързо. В любовта сте изкушен от страст, от бурни страсти. Може да имате връзка с човек, зодия Козирог, но така или иначе бурни страсти, силно сексуално привличане. За хората, които търсят нова любов, да знаете, че човек, който се появи в живота ви, ще бъде по-скоро свързан с сексуално привличане. Ако това премине в любовно чувство, добре. За хората, които имат постоянен партньор, да, вижте, вие сте доста буйни и ще си го изкарате добре. В семейството ви се осамотявате, като че ли искате, има някакви неща да премислите за семейството, за бъдещето и в семейството сте малко като абсенте, ми идва испанската дума, т.е. сте малко отдалечени от другите, вдълбили сте се в себе си и искате да вземете някакви решения. В дома всичко е наред, да се накупите, може да дойдат приятели на гости, може да отидете някъде, всичко е любов във вашия дом.
може да ви дойдат гости, да видим пътя, какъв е пътя през месеца. Вижте, този път е малко труден, ще ви бъде трудно да пътувате. По-добре не дейте да пътувате през този месец. Тук е Скорпиона. Може да имате някакви ядове, които не сте много подготвени за тях. Работа през месец юли. Да, много е добре в хората, които ще работят през месец юли, защото ще спечелят доста изобилие ви е предвидено. Да, ще имате много тежка работа. Хората, които са с кариерата ще трябва доста да работите, но пък аз ви казвам, че усилието ще си заслужава, защото виждам, че сте много доволни в материалната сфера. За нова работа, който търси, да, може да намери нова работа, но пак ви казвам, тя ще бъде доста тежка. Материалната, финансовата част през месец юли ще бъде доста така добра. Аз я виждам добра. Това е царят на жезлите, той е лидера, вие ще сте лидер, т.е. вие ще управлявате вашите финанси или финансите на семейството, но ще сте материално отговорно лице и ще се справите доста добре. Какво искате да направите през този месец? Вашите мечти, 7 на пентаклите, т.е. да инвестирате. Опитвате се да инвестирате. Може би ще инвестирате време, усилия, може и пари. И искате, може би, парите да работят за вас. Дали ще го постигнете? Тук може да има хора, които се занимават с тези новите монети. Дали ще го постигнете? Вижте, просто трябва да внимавате много. Защото може да има някакъв провал. Липсва ви информация. Има някаква... може би трябва да прехвърлите пари. Липсва ви информация. Можете да го направите, но ви липсва информация за някакви за да инвестирате. Може да е в имоти и тези имоти няма да бъдат там, където живеете, ще бъдат някъде на друго място. Внимавайте заради информацията. Хората от приятелите ще няма да сте качели много доволни. Има някаква пречка в комуникацията. То вие самите сте си малко от този месец. Вижте, вие сте дълбен в себе си и във вашите проекти. Няма да сте особено комуникативни, но приятелите може би чувстват това и окружаващите се оттеглят. Какво казва невидимия свят за вас? Какво казва? Имай търпение. Силата на духа е много важна през този месец. Имай търпение, нещата стават. Имай сила и воля да издържиш. Така, кое е ангелското число през месец юли за хората от зодия Телец? Кое е ангелското число? 28. Аз съм лидер. Аз ви казвам, лидер сте в финансите. Така че вие през този месец сте лидер. Добре, аз ще видим какво точно казва картата. Така, картата казва: в усилието да постигнеш велики неща, узнайте стойността и да работите с другите. Вие сте способен, състрадателен лидер, който може да обединява хората и да води екип към постижения. Какво повече искате? Съвсем добре потвърждава. Тази карта потвърждава всъщност това, което аз ви казах, че вие сте лидер в материалната сфера. Какво ви съветва моя
Оракул, когато се затваря една врата, се отваря един прозорец. Върви напред, има нови възможности, които са по-добри за вас. Ако някой се кахари, че нещата не са както трябва. Идеи, много хубави идеи ще бъдат и наистина карта потвърждава, че вие можете да имате лидерско място. Маестро, не робувай на добро и лошо, черно и бяло, в света хаоса и съзиданието са в равновесие. Ако нещо се руши в живота ти, остави го да си отиде, за да дойдат нови неща. Добре, сега ще видим кои са важните дни през месец. Кои са важните дни през този месец с картите и с датите. Месец юли. Кое е важно? Един момент. Така че сега ще видим кои са важните дати месец юли. 22 юли е важен за вас. 22 нещо се обърнаха тия карти, още подреди. Те какво се изобърнаха? Така. 22 юли, 19 юли е важен. 3 юли е важен. 26 юли. 16, 3, 16, 19, 22. И още двичка ще извадя. 31 юли. Края на месеца някакси се очертава втората част на месеца. И 11 юли. Значи имаме 3, 11, 16, 19, 22, 26 и 31. Добре, ще видим кои са. Ще видим сега как влияят тези, къде е луната. Така, вижте, 3 юли е почти пълна луна в Водолей. Тук може да има някакви приятелска, Водолей, приятелство, сътрудничество, да потърсите ако потърсите тук сътрудничество, ще може да ви дадат помощ от приятели и така, хора, които са добре настроени към вас. На 11 юли е важно, защото това е почти най-намаляваща луна в Телеца. Може би някакви навици, храни и така нататък. По-скоро виждам тук с храната. Ако искате да започнете някакъв режим, на 14 е новата луна и на вас ви дава 16. 16 е луната в Рака. Семейството, нещо ново става в семейството през юли месец. На 29 е пълнолунието в Козирога. Нови неща, растеж в материалната сфера, по-скоро виждам. Така че новата луна, ако започвате нещо, планувате нещо, планувайте го от 16 юли натам. Добре, сега ще видим с един момент, кои хора от кои зоди ще бъдат на ваша страна. За вас е Овена, вашата идентичност е силна, Скорпиона, който желае силно и Стрелеца, който вижда напред. Значи вашата личност, личните ви желания ви водят напред. Виждате бъдещето. С това затваряме месец юли и преминаваме към месец август. Така, мили мои, вече сме в месец август. Какъв ще бъде той за хората от зодия Телец? Нова информация. Вие като че ли от юли месец, август месец ще идва много информация при вас, която тази информация ще ви помогне да разберете
някаква част от живота, която до сега, или в някаква област, която до сега не сте били толкова добри специалисти. През месец август ще направите баланс в живота и ангелите ти казват, Херемиел ти казва, че онова, което не функционира или трябва да вземеш решение и да оправиш това, което не е в хармония и това, което не е балансирано в живота ти. Може би ще се наложи да направите финансов баланс. Вие знаете. И бъди нежен със себе си. Не се напрягай. Не се напрягай. Тук през месец август може би ще някакъв нов член в семейството може да има свързано с раждане на дете. Защото това е всъщност говорим за матерни, да. Може да има забременяване, може да ви се роди син, дъщеря, но може би самия вие трябва да обърнете внимание и самата карта казва, че трябва да обърнете внимание на себе си, на здравето и да се пазите, просто да сте по-внимателен с вашето здраве. Здравето, ето го 9 на... Да, може би ще има нещо във вашето здраве, което трябва да бъде нещо, което трябва да бъде оправено. Тоест, тук е Марс Марс в Близнаци. Има нещо, което е по-скоро психическо натоварване. Съня. Но, вижте, и внимавайте с пиенето, сладкото, внимавайте с консумацията на сладки неща. Пак казвам, че все едно дали пиете или ядете сладко, едно и също е. Има заболяване, което черният дроб заболява от ядене на много сладко. Не прекалявайте с храните. И с удоволствие, аз знам, че Телеца е кулинар. Внимавайте. Да видим. Трябва да, пак казва, че трябва да изберете много добре, да направите добър избор. И то трябва да го направите ежедневно, този избор. Не един месец да бъдете в някакъв режим. По-скоро другия месец да сте съвсем да прекалявате. Вие знаете, аз чета карти. Така, да кажем в любовта, да видим в любовта какво става. В любовта виждам, че има щедрост, т.е. нови запознанства, наистина не виждам, но по-скоро ще ви интересува повече нова работа или ще намерите човек на работното място, защото това е като че ли нова работа и ежедневието. Или човека, с който ще бъдете ежедневно с него. С любимия човек ще прекарате буквално ежедневно. Ще бъдете в едно всеки дневно с него. Може да работите работите едно и също. Ще бъдете свързани не само в любовта, но и в работен план. Семейството, тук е 5 на купите, има някакво разочарование, което ви изпитвате към семейството. От някакви проблеми в семейството, разочарования. Но, вижте какво, продължете напред. Оставете, счупените чаши не могат да станат здрави. Продължете напред, простете. Някой от семейството трябва да простите нещо, простете и продължете напред. Оставете, сега не е време да се занимавате с тази емоция. Дома, някой от вас през месец август ще постигнат дома на мечтите си или дома, който желаят. Така че е много хубаво за смеяне на дом, за закупуване,
за построяване, не знам, каквито и да планове, които са свързани с дома, те ще бъдат много добри и ще се осъществят. Работата през този месец ще възстановите силите, за да работите. Възстановяване. За някои, може би ще се върнат на работното място. Ако са били ваканции, като че ли ви ще възстановявате някакви загуби или нещо в работен план. За кариера, че хората, които искат да направят кариера, трябва да бъдат много силни. Просто да надминат себе си. Ако искате да успеете, трябва да надминете себе си. Трябва да признаете къде точно не правите нещата както трябва. Да признаете, не да се обвинявате, а просто да действате и да поправите това, което не е наред. В парите ще печелите от като че ли в семейна обстановка ще бъде работата, в която или дейност, която ще даде на семейството. Ще работите с семейството, ще изкарате пари от неща, които обичате да правите. Виждам тук, че тук са чаши, маси, може би от някакво обслужване, може да отворите бара, не знам, но като че ли вижте печелите, може да са допълнителни пари, да отидете някъде за момент, да работите с човека до вас, но работа и любов ще бъдат на едно и също място при вас през месец август. Какво искате? Искате да някакси живота да ви даде малко шанс. Колелото на късмета е при вас, така че да, вие можете да се изявите, късмет за изява ще имате, да покажете себе си. Ако това ви... Тук е и карта на бащата, така че може би да спечелите или искате да достигнете някакви успехи на вашия баща или някакви постижения на бащата. Реда, дисциплината и изявата. Така, да видим какво приятелите ви помагат и ви подават ръка в моменти, когато са ви необходими. Какво казва невидимия свят? Има информация, която не знаеш. Просто ви предупреждават. Така че карайте лека по лека. Има информация, която не знаеш. И въпреки, че вие тук сте с много такава информация, може би ще имам някаква фалшива информация. Проверявайте всяка информация. Сега е като... сега е ерата на многото информация, но има много фалш, който се разпространява с унищожаване на книгите. Всичко е в интернет и много бързо може да се манипулира. Има манипулирана информация около вас. Проверявайте. Защото целта на някой среди е да се унищожи книгата и да се унищожи информацията, за да може да я манипулират. Да видим кои са важни. 26 август е важен за вас. 1 август е важен. 23 август е важен. 25, значи имаме 23, 25, 26, 8 август. Ако ги спуснах 11 август, тая падна, ще я взема 19 август е важен. Значи имаме 1, 8, 11, 19, 23 и 26. Това са важните дати за вас. Ще видим какво казва лунния календар.
Така, това, което ви мога да видя, това е влияние, тук е емоционално, защото тук са рибите, внимавайте на 1 август да не правите големи илюзии. Влиянието на пълната луна в Козирога, обаче тук са рибите, внимавайте да не си направите някаква грешка. Или проверявайте информацията, както ви казах, във връзка с парите, защото рибите, те са на океаните, моретата. На 11 е, защото на 12 всъщност е новолунието. Значи, ако предприемете нещо, предприемете го от 11 и нататък, като луната започне малко да расте. Новолунието е на 12 август в Лъва, деца, сърдечност, съдова дейност и силна емоции. Започва някакъв емоционален период за вас и всъщност от 12-13 август до пълнолунието на 28 в Риби, може би от тук нататък вие можете да осъществявате неща. Това е моят съвет. Може би тук са някакви лични дати или планети, които аз не мога да разтълкувам. Но, доколкото информация имам и знания, това е според мен. Мога да ви помогна. Да видим сега. Тук има един оракул на... Ще видим с този оракул на чая какво мога да кажа. Ето тази ще е хвана залежа. Кариера. Месец август е да напреднете в кариерата и то е съвсем правилно. Какво казва? Добър съвет от мъдър човек. Като ви казвам, приятелите ще ви помагат да напредвате, ще ви подават ръка, когато ви е необходимо. Новини за раждане на нов бизнес и възможности. Така. Затова е важно да... тук започват... някой си тръгва от живота ви. Да видим, може би е млада жена. Си тръгва и вие ще се разочаровате. Явно има някакво разочарование, което ще преживеете през този месец и то е свързано някакси с млада жена. Добре, да видим какво още мога да кажа тези карти. Трябва да се защитиш. Да видим от какво. От някой, който играе театър. Да, се защитете се. Проверявайте всичко. Бъдете на щрек. И още едно. Важна среща. Значи, ако имате някаква важна среща, защитете се, защото човек от среща може би ще играе театър. Я да видим тази зеленичката. Парите. Какво казват тези пари? Да видим тук кои ще излезат. Пари от семейни въпроси. Както аз ви казах, че семейството и парите и работата някакси ще бъдат в едно този месец. И угасна и жена. Явно тук мъжете да слушат жените. Добре. Защото имат... да, те са по-внимателни. И бъдете внимателни, не поемайте риск в парите. Слушайте жена или интуиция, жена, която е до вас и има много добра интуиция. Добре, угасна свеща, с това приключваме месец август. Ще сложа нова свещ. Нещо, като че ли месец август ще бъде като портал за нов етап от живота ви, аз така го разбирам. Хората, които ще са за вас, са хората от зодия Везни, са хората от зодия Скорпион. Овена е до вас. Телеца, много хора. През този период ще се среща с много хора. И Стрелеца. Балансирам моите желания. И
изработвам моята личност или ставам коражлия в моята личност. Телеца е аз имам виждане за бъдещето. Това е. С това приключваме месец август. Бъдете благословени. Отиваме към месец септември. Здравейте, мили приятели! Вече сме в месец декември. Вече сме явно е важен месец декември за вас. Месец септември, Зодия Телец 2026 година. Какво ще кажа за него? Този месец е много важен за вас, защото е месеца на просперитет. Твоите материални необходимости ще бъдат покрити, така че трябва да обаче да действаш интуитивно и да не оставяш твоите мечти. Така, трябва също, явно ще имате доста работа през месец септември. Това, което казва Метрон трябва да избереш кои са приоритетите. Много е важно да не се втуркаш в много неща наведнъж, защото може да не станат нещата така, както искаш. През този месец явно хората около вас ще изпитват нужда да сте там, където трябва да сте. Ще ви търсят от много места и за съвет, просто ще сте необходим на хората, които ви заобикалят. Така че хубав месец, но доста натоварен, аз така го виждам. И трябва да изберете приоритетите. Ще ви търсят за съвети. Здравето, тази падна. Здравето са любовниците. Значи вашето здраве ще зависи от емоциите, които изпитвате. Трябва също така да изберете, да направите добрия избор. Тук е паш, точно така, паш на пентаклите. При вас ще дойде ценна информация или ако отидете за съвет при лекар, ще ви се даде много точна информация. Ако е диагноза, тя е направена добре. Вижте, любовниците са всъщност и зодия близнаци. Значи всички органи, които са така по две. Внимавайте с очи. Може да бъде очи. Също така да внимавате с зрения, с бъбръци, внимавайте с двойката органи, които са. Чакайте, че за момент се замислих. Добре, да видим още една карта за здравето. В здравето на месец септември ще трябва да вземете някакво решение. Тоест, аз виждам с аз на мечовете, че вие ще трябва да държите ума си ясен и сърцето с положителна енергия. Каквото и да правите, ще имате достатъчна информация, ще имате достъп ще знаете как да оправите с една дума това, което е в тялото. Извинявам се, нещо много информация и в един момент така. Да видим любовта, тъй като в здравето излезаха любовниците. Ще зависи много здравето от това, което чувствате в сърцето. В любовта излезе конникът на мечовете. Това означава, че може да имате бързи срещи, може би ще трябва да пътувате, за да се видите с човека, който обичате.
човекът, хората, които имат постоянна връзка, може би човекът у вас ще пътува много, ще аз виждам едно като че ли движения в така, двамата ще ходите на различни места, като че ли ще пътувате. Тема любов и взаимоотношения. Ще пътувате. Да видим в семейството. В семейството като че ли ви се дава втори шанс. Тук мога също така да кажа, че има някакви връзки в семейството, които се възобновяват. Ако до сега някакси са били малко... Не сте толкова контактували с хора от семейството, сега много връзки в семейството се възобновяват. Може би ще има тук двойки, които ще възобновят, ако искате, страстта ще бъде възобновена. Ще правите неща заедно. За някой от вас ще ви се даде втори шанс, да създадете второ семейство. Значи втори път ще ви се даде шанс да се омъжите, да се ожените или да съживеете с някой постоянно и заедно. В дома идва късмет. В дома идва късмета. През този месец септември през дома идва късмета. Работата ще видим, не път, да видим пътя. Да, много успешно пътуване. Много успешно пътуване. Ако пътувате, то вие няма да съжалявате. Успешни пътувания. Леки, хубави, приятни, където да отидете ще бъдете посрещнати много добре. Работата виждам, че не е най-главната цел. Някакси не ви се работи и на работното място за тези, които има работа, се чувствате малко предаден, изтощен и в същото време за хората, които искат да правят кариера и да занимават с нещо извън това, което работят. От една страна са предадени на работното място, а кариера за мен е това, което искаш да работиш или да правиш от душа и сърце. Защото никой не учи 6 години просто само за да... какво да прави. Значи, вие ще печелите от това, което обичате. А там, където работите, за мен са две различни неща. Там, където работите, може да се почувствате предаден. Парите, правите доста сметки. Няма да сте някакси много доволен. Искате за някои от вас, може би, ако са имат фирми, могат да се опитат да укрият данъци, ако искате. Ще има такъв момент, защото ще направите някакви... вие ще направите като че ли някакви ходове, които няма да са много легални, но пък също време ще са ви необходими. Тъй като тук някакси сте ядосан, предаден и искате да компенсирате. Мечтите ви, жертвате се за мечтите, за да построите нещо ново. И за да можете да някакси, ще искате този месец да работите като на импулс, да направите нещо, което да наистина да е нещо забележително. Месец на просперитета е, така че вие успех ще имате. Ще намерите начин, за да успеете. Приятелите ви обичат. В тяхната компания ще се чувствате приятно, леко. Какво казва невидимия свят? Невидимия свят казва: продължавай. Натам е изходът е в тази посока, така че стимулират ви да вървите напред. Ще видим с моя оракул какъв съвет могат да дадат ангелите. Земен ангел, здраве, мъдрост и любов. Животът ти ще те научи
Незгодите сега урок са, за да се получиш. Така, малко губя глас, извинявам се за което. Да видим. Воден ангел на всяка отронена от теб сълза ще грее над хиляди слънца. Благословена Божия ръка ще пази твоята съдба от нещастие и злини. Щастлив ще бъдеш ти. Близки положения този хубав месец е. Видим, още една ще извадя. Земен ангел, изобилие. Дом с любов ще съградиш, изобилие и пари ще влезат в живота ти. Амин. И аз ви казвам, като че ли дома, вашия дом е вашия късмет. Късмета е там в дома. Добре, ще видим, ще направим да видим кои са датите, които са важни за месец септември за вас. Кои дати, кои дни са важни. 7 септември е важен за вас. 19 септември е важен. 13 септември е важен. Значи 7, 13, 19. Да видим още една. Ще изкараме 20 септември. 20 септември. 10 септември, значи 7, 10, 13. Аз виждам като че ли първата част на месеца е от особена важност за вас. 27, още една. 30 септември, последния месец. Виждам като че ли през 10 дена нещата, като че ли енергията се променят. Забелязвате, че има 10, 20, 30. Като че ли ще има доста така на периоди ще се развиват нещата. Има някакво значение тази периодичност, естествено. Вие ще кажете дали какво е. Нали? Вие сте съдника. Вижте какво, това, което мога да ви дам, че на 27-ми, това е пълнолуние, на 26-ти е пълнолунието в Риби. И тук имаме на 10-ти, на 11-ти, следващия ден, имаме новолуние. Неща, които искате да започнете, започнете ги от 12-13 и натам и до 26 всъщност, където луната е в апогей. Другите дати някакси не мога да им намеря така много значението, не мога да си го обясня, но то явно са дати, които са свързани с вас, вие им знаете значението. Забележете, ако искате да го направите, какво ще стане на тези дати. С вас ще бъде Скорпиона, ще бъде Лъва и Рака. Имаме два водни зодии, това е купите, емоциите. Скорпиона казва, аз желая, Лъва, аз повелявам моите желания, и Ракът, чувствам, че така трябва. Това е за месец септември. Преминаваме към месец октомври. И така, мили мои приятели, вече сме в месец октомври. Какъв ще бъде той за вас? Телци, след силният месец септември, какъв е за вас? Трябва да спазвате лунните цикли през месец октомври, да се съобразявате с луната. Това, което ние правим всъщност, в зависимост от това дали луната, то е лесничко, ако луната расте, всъщност нашите дела растат. Няма гаранция за пълен успех, но наистина ще успеете повече, ако действате в растяща луна и просто оставяте стари неща в луна, която намалява.
Месец на просперитета, още един път излезе тази карта и тук трябва да излезете много на въздух. Много е важно през месец октомври вие да сте в контакт с природата, за да може да се освободите от стреса и да ви идват нови идеи. Така че това са съветите на картите. Ще видим сега с тарот карти. Ще видим какво става през месец октомври, какви са нещата, как се развиват нещата, вашето здраве. През месец октомври има някакво разочарование, може да имате болки в кръста, в цялото тяло. Така че, може би това е от стрес, може би ще се страхува. Кръста, гръбначния стълб боли, когато ние се страхуваме за нашата стабилност. 8 на пентаклите говори, че всъщност имате достатъчно сили да оправите абсолютно всичко. Знаете ли какво е достатъчно сили? Това е Венера в Дева. Трябва просто да се концентрирате може би да анализирате, да направите по-задълбочен анализ. Нали, лекаря да ви направи анализ на кръвта. Аз виждам, че вие имате сила, но не по-скоро емоционално, ментално. По-скоро вашите мисли ви вкарват в беля. И всички болки, които са на гръбначния стълб, са всъщност от чувството, че няма да успеете. Даже вижте, ето тук има един телец. Това е телеца. Вижте, ще спечелите. Може да има да се прояви болки в гърлото. Ще спечелите тази битка с неприятностите в здравословен план. Те са по-скоро от вашите мисли, които ви карат да се съмнявате във вас самите. Можете да успеете, не се съмнявайте. И по този начин, когато се почувствате сигурни, още повече ви казва, че през този период вие ще имате просперитет. Стига да се осланяте на интуицията. Да видим любовта. Любовта през този месец аз не виждам нови запознанства, по-скоро вие като че ли се осамотявате. За хората, които имат постоянен партньор, ще бъдете малко, ще се отдалечите, някакси ще се отдалечите във връзката, поне за този месец. Някакси ви искате нещо да проумеете, искате вашия мозък е зает с друго нещо. В семейството, радост от деца, хората от семейството ви обичат и вие получавате любов и давате любов на семейството си или може би на най-малките, на децата си, на внуците си. Но вътрешно сте отдалечен по-скоро от човек, който е до вас. Нови запознанства не виждам. През този месец вие не сте настроени на вълна любов. Да видим семейството, дома, какво става с дома, любов в дома, гости. Има много радост в дома, но вие някакси сте като че ли планувате следващите ходове в работа. На път, да, можете да отидете на бързи пътувания, може да не сте много подготвен за самото пътуване, като че ли трябва да заминете бързо на някъде, да отидете някъде, нещо, което не сте планували. В работата, да, чувствате се добре, творчески се изразявате, бащински, по-скоро строго, имате много силна енергия за работа, аз ви казах.
Вие не сте любовно настроен. През месец октомври ви искате да постигнете нещо в работа, кариера и имате много силна желание и творческа сила. В парите, да, 7 на пентаклите. Това, което имате и това, което сте инвестирали като време, сигурно, или като пари, може да е в различни... дали ще бъде имот, дали ще бъде в различни системи, не знам, но ще печелите от инвестиции. Вие искате добре да си свършите работа, искате щастливия край. През този месец това е вашата цел, да видим дали ще можете да успеете, да, ако имате повече търпение. Самия процес, през който ще минете, е алхимичен. Тук трябва да внимавате с някакси с преместване от едно място в друго, като че ли ще правите някаква химична реакция, т.е. ще трансформирате. Какво казва вашите приятели? Те са приятели на път, идват приятели от път, даже тук в дома ви ще приемате гости през месец октомври. Приятели, познати, роднини. На път са с приятели или от път идват приятели. Какво казва невидимия свят? Има много работа, която да се свърши, но тя заслужава усилието. Така че вашите усилия са напълно... заслужава си усилието, което ще проявите през този месец. Съобразявайте се с лунните цикли. След малко ще извадя да видя датите, важните дати за вас. Но преди това исках да видя коя е руната. Руната се казва Вас. Сега ще видим какво означава това. Вижте, котката е тук и Вас. Като написано тук на испански. Руната се казва Вас. Магия, освобождаване, прераждане, духовно пробуждане и защита. Магическа употреба. Включете и вас в ритуалите си на 31 октомври. Има някакъв празник или можете на 31 октомври да направите някакъв ритуал за просперитет или за защита. Когато завесата между този и другия свят се изтънява. Т.е. Халоуин или... Да. В деня на свети. Така че тогава в този ритуал се изпълнява или като призовават така. Издълбайте тази руна в свеж и я запалете на олтара на всички свети. Тя ще служи като магически защитник и помощник. Така, слагаме руната и я поставяме върху свеж, вижте. Тя е малко така наклонена, вижте я добре. Ви защитава тази свеж, която запалите, като помощ, като че ли търсите помощ от духовния свят и тя ще ви защитава. И точно на 31 октомври, вижте, това съвпадение не може да е никак случайно. Ние говорим за месец октомври, всъщност на всички светиите са 31 и 1 ноември. Явно има нужда от тази руна и тя наистина по някой път остава много често с отворена уста. Те не са съвпадения, те са синхронизации, които стават. Така, благодаря на моите водачи. Кои са важните дати за месец октомври? 31 октомври. Това не може да бъде. Направо. 12 октомври. Благодаря за помощта. 23 октомври. Това не може да бъде случайно, мили хора. 2 октомври е важен за вас.
Явно ви е необходима някаква защита и помощ от други, от вашите предци, от рода. 12, 23, 24, 31 октомври, 14 октомври. Така, аз направо останах с отворени и 22 октомври. Много двойки, както забелязвате. 2, 12, 22. Много се повтаря това двойката. Така. 2, 12, 22. А така на 9 беше 10, 20 и 30. Много голяма синхронизация. Добре, сега с телефончето ще видя къде е Луната и ще ви кажа. И между другото не може да вярвате, но сега като гледам е 20 и 22 беше. Ай. Така както виждам, важни са, като че ли Луната за вас ще е важна, когато Луната е в Водолея. На 2 и на 31 Луната е в Водолея. И двете луни са почти пълни луни, защото имаме пълнолуние на 7 октомври в Овена. 7 октомври в Овена, значи някакъв невероятен импулс ще имате да вършите нови неща. Тук ще действате. Новолунието е на 21 във Везни, а пък вижте, на 22 на вас ви го дават като някаква дата. Значи от тук нататък взимате решение. 14 не мога да разбера за 14, поне аз не му навирам лойката в Рака. Нещо за семейството или ще бъде важен за семейството. Така че да повторим. Това е влияние от растяща луна в Водолея. Тук е Водолея. Значи приятелство, създаване на корпорации, информация, технология, всичко това, което е свързано с Водолея, можете да използвате. Водолея също така е и отдалечаване. Луна в Водолея и хората за вода в Водолея са малко не изразяват чувствата. Не могат да изразяват чувствата. Те има страх от изразяване на чувствата. Скрият. Покажат малко и после се скрият. По-им е лесно да... Хората с Луна в Водолея им е по-лесно да обичат хората, когато са далече. Тогава вече някакси... Колкото повече се доближаваш до тях, толкова повече те бягат. Не знам това по какъв начин може да ви върши работа, но всеки случай вие тук сте... къде го видях аз този ето? Вижте, вие сте като че ли самостоятелно, като че ли сте егоцентричен вътре в себе си през този месец и възможно е да по някакъв начин това да има някакво, поне аз така си мисля. Все едно, от 21 нататък ще нови проекти. Тук действайте, за да утвърдите някакъв вече проект или някакъв план, който няма стар, който вече само трябва да действате и да го реализирате. А тук са новите планове. Добре, надявам се да ви е било ясно, малко се оплетах, мисля. Така, да видим сега с оракулът на чая, какво може да се добави в оракулът на чая. Това е. Нещо не ми се отдава да го взема. Ето го. Да видим какво може да кажа още за много интересен месец октомври. Наистина е. Време е за действие, както ви казах. Тук в първите действията. Време е за действие. Тук е лъва. Щастие и благополучие.
Много хубав месец. Аз поне така го виждам. Интересен, много синхронизации. Върнете се към основите. Тук, дето ви казва, че трябва да се върнете към корените с една дума, не към основите. Трябва да се защитиш. Ето. То защитата, нали, това беше за защита, вие го искат. Така беше руната. Руната е за защита. И да видим, чувствате, че нещо ви липсва в живота. Да видим какво е това чувство, откъде идва сега тук това нещо. Увеличи усилията, за да достигнеш до целите си. Значи това, което липсва в живота или си мислите, че ви липсва, ще трябва да увеличите, да имате повече усилия. И раждане и зачеване на дете. Добре, аз мисля, че е достатъчна информация. Аз много благодаря на моите водачи, на ангелчетата. Достатъчна информация за месец октомври. Аз ви пожелавам от сърце успех. Пишете отдолу в коментарите наистина какво е станало и наистина ли много интересен. Специално за този месец октомври аз съм любопитна, честно да ви кажа. Добре, преминаваме към месец ноември. Така, здравейте, били приятели, вече сме в месец ноември, след магичния месец октомври. Видим какви са енергията на месец ноември, какво мога да кажат за този месец. Какво могат да кажат? Още един път се повтаря това, че трябва да сте сред природата, трябва да излезете на чист въздух, защото по този начин ще се справяте с стреса. През този месец трябва да направите една добра оценка на себе си и да действате спрямо вашите убеждения, да защитавате това, което знаете, това, което можете. Много голяма информация идва към вас. Колко е вярна информацията, не знам. Аз ви казах не знам кой месец беше, мисля, че юли или август. Проверявайте информацията, която идва до вас, но в всеки случай ще достигне ценна информация, която ще ползвате в живота. Да видим, говорят ми за стрес, да видим здравето, какво става с здравето на хората от зодия Телец. Вижте, това е, да видим, паш на... Меркурий в Дева, на пентаклите. За мен аз твърдя, че вие трябва да си направите някакъв анализ, за да като че ли има някакви болки от миналото. Нещо от миналото, което вие все още не е като че ли не е оправено. Вижте, самият мъж се държи. Това е тук черния дроб и тук са като че ли червата. Явно ще трябва да направите някакъв анализ, такъв медицински анализ. Има стари заболявания, които през месец ноември се проявяват. Какво още? Но вижте, тук е звездата, така че вие можете да се справите. Това е много хубава карта. Вие можете да се справите с каквото и да било заболяване през месец ноември. Но, разбира се, необходимо е да направите нужния анализ. Да видим в любовта, тази сфера толкова деликатна, за вас 6 на купите, тъга по миналото, носталгия по миналото или човек от миналото идва наново във вашия живот. Тук може да има възстановяване на любовни отношения, които са били прекъснати, или просто
с човека, който сте се позабравили, отплеснати сте в работа и сега почвате да си обръщате повече внимание. Вижте, даже в семейството, тук в Испания термина за твоята половинка се казва медиа нарах, половин портокал. Така че твоята половинка, някакси откривате половинката си, но тя може да е човек, който вече познавате от миналото. В любовната сфера аз я виждам добре, виждам я, че да, може да, няма да ви липсва любов през този месец. Да видим семейството. Това семейство казах така, даже някой може дори да решите да заживеете заедно. В дома почивка. Там дома не ви създава проблеми, няма какво да поправяте, вие почивате в дома. Видим пътя телец. Трябва да изберете посоката. Трудно вие да изберете посоката или трудно ви къде да отидете по-напред. Може би ще ви канят много на гости през този месец. Аз виждам къси пътища и може би ще дойде един момент, в който ще се чуете, ами сега на къде да отида. Работа, пътуване, по повод работа може да имате. Ще пътувате доста. Тук виждам, че сте доста съсредоточени, между другото, и кариерата, доста хората, които искат да правят кариера, работят върху това, къде сте се учили, ще има успех в кариерата. Материалните напълно достатъчно, ще бъдете удовлетворени от това, което печелите, тъй като ще издържите финансово. Може да има някакъв момент на напрежение, но вие издържате. Какво желаете? Вие желаете да работите в екип, вие желаете да продължите нещо или да оставите някаква следа в семейство, ако искате да, не знам, имате такава нагласа. Да оставите някаква следа след себе си, но за сега това не можете да го направите, защото финансово или ще зависите от материални средства. Какво става в приятелския кръг? Ще имате срещи с приятелите. Аз ти казвам, като че ли приятели ще ви идват на гости. Или ще ви канят на гости. Ще чуете къде да отидете. И да видим какво каза невидимия свят. Не се опитвай да връщаш нещо, което вече е счупено. Малко противоречиво тук но може да не е в любовта, може да е в работата. Не се опитвай да върнеш някаква стара работа или може и така да е. Добре, да видим кои са важните дни в този месец ноември. 24 ноември е важен, 15 ноември е важен, 8 ноември е важен, 3-8, 21, 3, 8, 15, 21 ноември, 19 ноември, така, и 11, 3, 8, 11, 15, така че това са датите. Ще видим сега докъде води това. Какво ще ни каже Луната. Аз я разглеждам, между другото, една лесничка.
защото тя най-много влияе върху хората и в същото време и в същото време носи бързи промени. Всъщност, ако има нещо, ние се променяме, сменяме емоциите спрямо лунните течения. Така, да видим какво казва. Тези трети и осми са преди и след пълнолунието. В ноември има едно пълнолуние в Телец на 5. И това е важно. Значи, тези дати са важни за вас. На 5 ноември има пълнолуние в Телец. Вие ще се чувствате доста комфортно явно в това пълнолуние. След това извинявайте, обърках се, тъй като тази апликация много бързо се затваря и аз се обърках. Трети и четвърти, това е намаляваща. Тук е намаляваща луна. Осми е преди новата луна в Скорпиона. Така че ако искате да започнете нещо ново, ще ви кажа бързичко от 9, т.е. от 11 при вас до на 24 е важно, защото тук вече имаме, тук е пълнолунието в Телеца. Извинявам се за информацията, много бързо ми се затваря телефона, докато успея и просто губя информацията. Но от 9 до 24 там вие можете да луната е във вашата зодия, енергиите са ви много познати и аз си мисля, че вие можете да направите доста неща. Така, да видим кои са хората, с които най-много ще ви помагат. Много хора ще ви помагат, между другото. Имаме Рак, имаме Телец, имаме Лъв, Везните и Овеня. Има много, значи имаме две, които са огнени, Телеца е земен, има много равновесия, ако искате в елементите, така че може и така да се чувствате вие хармонизиран, балансиран, елементите въздух, вода, земя и огън са уравновесени. Така, това е за месец ноември. Надявам се да е достатъчна информация. Преминаваме към месец декември. Така, мили приятели, извървяхме една година и стигнахме до декември 2026 година. Какъв ще бъде този месец за вас? Аз ще се радвам, ако ви е успешна годината. Аз ще се радвам, ако съм могла да ви помогна по някакъв начин, но да видим какъв ще бъде. Знаеш какво да правиш, значи ви имате яснота на мисъл, яснота на действия. Ще търсят от много места, ще бъдете като опорно рамо на много хора и казват, че през месец декември трябва да имате много голямо търпение. Вашите неща вървят много по-бързо, отколкото вие можете да ги реализирате, но въпреки това трябва да се грижите и то с голямо търпение. Нещата се развиват добре. Ще видим здравето на Телец през месец декември. Какво е здравето? Вижте, ермитайна. Аз виждам, че това е добро здраве, защото вие сте доста дисциплинирани и сте доста внимателни със здравето. За мен здравето през месец декември ще бъде добре. Да видим, в любовта, може би тук е момента, в който да дойде нова любов на месец декември. Това е доста силен месец и в другите зоди видях, че месец декември е много силен. Много силни
вижте, тук са големите аркани. Имайте търпение. И тук търпение също. Не е случайно. В семейство трябва да сте много търпеливи или с човека, който искате, като че ли този човек, мъж или жена, който идва в живота ви, ще трябва да имате много търпение, но той е точният човек, да знаете. Той е точният човек и с него можете да направите необходимите промени. Да видим какво става във вашия дом. В дома на Телеца работите в екип, може би да идват в дома, да дойдат роднини, деца, може да са... Като че ли вие работите в екип с семейството. Тези, които нямат, да знаете, че във вашия живот ще влезе човек, който ще остане, може би до края на живота с вас. Така, да видим път, какво става с път. Не знаете точно на къде да хванете, не преглънувате нищо, като че ли рак и штука, един тегли на една страна, орел, рак и штука е малко, като че ли има много мнения в семейството или хората около вас на къде да отидете. В работата много добре свършена работа. Ще сте много доволни, аз ви виждам много хубав край. За кариерата продължавай така. Продължавай своето продължавай да се развиваш. Финансите, огледай се, има много възможности, които ти все още не можеш да видиш. Изхода е около теб. Ако искаш повече, изхода е около теб. Разчитайте на интуицията в финансите. Вие искате да сте щедър и не само ще сте щедър, вие и хората с вас ще са също толкова щедри. Но има някои неща, които ще ви попречат. Вие искате да сте много щедри, но въпреки вашето желание, възможностите са ви по-малки от желанието. Приятелите, ето, среща с приятелите месец декември, ще бъдете с тях, ще празнувате. Явно, какво казва невидимия свят? Разчитай на любовта. Това е. Разчитай на любовта. Тя ще остане отпечатък, буквално, вижте, това е като кафе, който става отпечатък в душата ти, но разчитай на любовта. Тя е твоето спасение. За месец декември. Радвам се за вас, мили хора от зодия Телец. Ако наистина намерите 6 декември е важен за вас, това е Никол ден, между другото 25 е важен, 20 е важен, има някой Николай, Никола, Николина, 16, 13, 6, 13, 16, 20 и ще видим още. Ето тази искам да взема. 3 декември. Този 3 декември така 3 декември. Какво ще да е този 3? Сега ще ви не знам защо се питам какво е 3 декември. Ще видим. 3, 6, може да има някакъв църковен празник, не знам, вижте. 3, 6, 13, 14, 16, 20 и 25. Ще видим какво става на Луната. Къде е Луната? Вижте, 9, така, 3, 4, 3, така, 6,
Тук мисля, че нямам такова обяснение, специално с Луната. Това са някакви лични дати. От 9 декември, 9 декември започва новата Луна. Така че, вижте, 13-14. Аз като че за хората, които ме гледат, Луната във Водолей ще е много важна за тези хора, които ме гледат. Защото 13-14, това е растяща Луна във Водолея. Явно приятелите ще са от много голямо значение за вас. 24, а тук при вас е 25, имаме пълнолуние в Рак. Пълнолуние в Рак. Така че Рака е тук, семейството. Дързайте. Хубав месец. На мен ми харесва, чувствам една хубава енергия за вас. Ще се радвам и вие така да го преживеете, така както го преживявам аз. Ще видим кои ще са ви на помощ, кои ще ви помагат през този месец. Близнаците, те до сега не знам дали излизаха. Стрелец, той излиза и Телец. Така че аз мисля, виждам възможностите и имам възможности за бъдеще. Мисля, че има възможности за бъдеще. Да, точно така е. Имате възможности за бъдеще. Така да видим с един оракул новогодишен, с който започвам и свършвам. Ще видим какво може да каже този оракул за вас. Получава голяма сума пари, гости отдалеч, благословия за теб. Вие с приятелите доста ще се виждате. Така. Щастлива любов с човек, който е на голямо разстояние от теб. Другото 4-5, картите, които излизат. Да видим, ето тази ще извадя. На прага си на голям успех, признания и просперитет. То като ли от последните, от месец, мисля, че октомври беше, септември, октомври, оттам започва като че ли вашето утвърждаване. Това, което желаеш от сърце, е на път да се осъществи. Мили хора от Зодия Телец, аз ви пожелавам успех. Желая ви го от цяла душа и сърце. Аз се надявам наистина да съм ви помогнала, защото не мога да ви... Наистина си признавам, че тези видеа са бяха пред голямо предизвикателство за мен. За мен ще е огромно удоволствие. Целият този труд да е имало защо. Беше удоволствие да работя за вас. Благодаря от душа и сърце. Щастлива нова година, ако ме гледате предварително преди другата 2027, ние вече се доближихме, така че сме много напред в бъдещето. Аз ви обичам. Щастлива 2026 година. До скоро виждане!